Ти защо ми проваляш видеята на мене? Щото да те ба. Така, слушай сега. Искам да те питам нещо. Кога ще спреш да ми досаждаш на видеята? Кога ще прави свирка? Не, слушай. На свирка. Ти, добре, ти нямаш ли възпитание? Нямам. Защо? Така, моля. Ма добре, ти осъзнаеш ли, че се излагаш в момента? Защо? Защото се излагаш. Айде де! Защото... Човек, вашите на нищо не са те научили. Защо? Ами защото аз ти казвам, че не ми е приятно да участваш в видеята ми и ти пак седиш и пречиш на момчетата за участието им. Защото искам да те ба. Ма добре, как мога да говориш такива неща? Мога. Еми, това не е хубаво. Не знам, аз съм напълно сериозен, изобщо не е смешно. Това е трагично. Искам да цувам каката айти. Как искаш да целуваш? Аз? Която снима. Да. И как ще я целуваш, бе? Така. Ти мислиш ли, че тя те иска? Искаме.